Здравейте от Зона Чакана. Днес ще разгледаме един въпрос, който е свързан с стойката и най-вече окръглените рамене. Това е нещо, което е изключително масово напоследък, особено от служители в офис дейността или всякакви хора, свързани с статичен труд. Защо това е важно? Важно е, защото стойката, освен от естетическа гледна точка, има отношение върху това как ние дишаме и как ние се чувстваме. Един от основните причинители за порочната стойка, това е напрегнатия мускул на гърдите. Когато той е напрегнат, а когато нашите движения са непрестанно шофирайки или стоейки пред монитор, в тази позиция той работи. И респективно, като работи прекалено, той се напряга. Сега ще покажа едно много простичко упражнение, което не изисква абсолютно нищо, за да може този мускул да го поразтегнем. Необходимо ни е рамка на врата, гардероб. Тук за целта ще използваме шведската стена. Организираме ръката по 90 градуса, 90 градуса лакът, 90 градуса рама. Оставяме. Срещу положения крак правим с него една малка крачка. Плътен контакт на предмишницата с повърхността. Вдишаме дълбоко, издишаме, отиваме напред. Връщаме, вдишаме дълбоко, издишаме, напрягаме. Целим рамото да не се вдига, държим го надолу и да може да контролираме движението напред. То да идва от центъра на тялото, а не от торса чрез накланяне. Това е важно. 10 пъти, 3-4 повторения с всяка ръка. Това ще помогне да отворим гръдния кош, да дишаме по-спокойно и да имаме една идея по-изправена стойка. За още съвети, препоръки, може да ни следвате Зона Чакана. Благодаря!